И аз ще започна първо представяйки част от нашия екип и след това ще представя експертите, за да може да мине приятно времето до 6 часа и 5 минути. Така че започвам с екипа, който аз виждам тук. Мария Златева, Ирина Кирчева и Ралица Жекова. Ние сме част от екипа на Регионална агенция за предприемачество и иновации Варна. Имаме изключителното удоволствие да ръководим в България проекта, който ще ви представя след мъничко. Като част от дейностите по този проект именно включват и провеждането на няколко вебинара, които този е първия и е посветен на добрите практики в обучението по STEM, като сме поставили акцент и върху момичетата и не случайно. Освен това, в вебинара ще имате удоволствието да чуете, започвам по реда на тяхното представяне, доцент Галина Момчева, която е доцент към Института по математика и информатика на БАН и освен това е председател на фондация Биомед Варна. Галя, позволявам се да се обръщам на малко име, тъй като от много време се познаваме, е следовател в областта на компютърните науки. Нейните интереси са свързани с алгоритмичния дизайн, с компютърното зрение, с анализа на данни, с невронните мрежи, изчислителна топология и интердисциплинарните изследвания. Тя е с изключително богат опит, над 30 години в обучението по информатика и компютърни науки, както за ученици, така за студенти и учители. И също време е и член на доста международни експертни групи, именно в STEM направлението. Освен това, активно подкрепя стартъп инициативи в тази област. Доцент Стоян Павлов, който е преподавател по анатомия, хистология и ембриология на човека и е ръководител на катедра към Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов във Варна. Той също е член на управителния съвет на фондация Биомед и неговите изследователски интереси са насочени към неврорегенерация, обработка и анализ на биомедицински образи, науките за данни, научните изчислителни методи и стратегиите за оптимизация на преподаването и научните изследвания. И последно, не на последно място, удоволствие да представим и доктор Милена Крумова, която е основател и управител на EduTech Flag, една организация, която провежда STEM обучения за учители и различни национални конкурси в областта на STEM. Тя е и позната като главен редактор на първото в България списание в областта на STEM образование, иновации и знания, като част от вас може би я познават и в тази роля. Така че тя има естествено много богат изследователски опит с над 80 научни и научно-практически публикации и над 20 000 прочитания на статиите си в ResearchGate. Ако съм пропуснала нещо, искам да се извиня. Стела също се присъедини тук от нашия екип. Не знам камерите докъде я виждате. Преди да започнем, искам да кажа, че вашите въпроси могат да бъдат поставени в чата, като ако нямаме време да отговорим на всички от вас, ще отговорим в индивидуален порядък, в мейли, така че нито един въпрос няма да бъде пренебрегнат. Искам да ви помоля да пишете към кого отправяте своя въпрос, дали към тримата експерти или само към някой от тях, за да знаем и кой ще има удоволствието да отговори на въпросите. И без да губя повече време, много накратко ще ви запозная с проекта, в който имаме удоволствието да проведем и тези вебинари. Това е първият от тях. Проектът се нарича Streamit. Той започна миналата година, като в момента ние се намираме в неговата най-активна фаза. Акцентите тук са няколко. Ние сме, както виждате, изключително много партньори, 20 пълноправни и един асоцииран партньор от 17 държави в Европа. Като акцентите са няколко, но основно имаме за цел да допринесем за изпълнението на Европейския манифест за включването на жени в STEAM образование и кариери.
В този смисъл целите на проекта се концентрират върху няколко основни стълба. Тук вие можете да ги прочетете, но аз много накратко ще ги синтезирам, защото смятам, че е важно да кажем какво ни предстои. Първо ни предстои една много амбициозна програма, менторска програма за момичета на възраст между 14 и 18 години, като тя ще започне до година, надяваме се, в началото на годината. Освен това, всичко, което предстои, мога да го обобщя в няколко направления, но и доцент Момчева ще допълни към това. Целта е националния хъб за вдъхновение, за който ще ви говорим и днес, и в рамките на който провеждаме този вебинар, да се развие, за да можем взаимно да си помагаме, споделяйки опит, споделяйки знания, добри практики, за да стимулираме все повече развитието на специалностите от STEM областта. Естествено, предстои програма насочена не само към момичетата в училищна възраст, но и в дамите, които са избрали да учат в университет и да правят своя докторска степен. Така че това е също една възможност те да се включат в проекта, да бъдат менторствани, да се явят на международно състезание, където да представят своя изследователски проект. И аз директно ще фокусирам вниманието върху това, което ни събира и днес. Това е първият вебинар от Националния хъб за вдъхновение, който има за цел да ни обедини, за да можем да споделяме своите експертиза и опит, да се трансферираме добри практики, за които днес ще чуем от всички наши експерти. И разбира се, да ви предоставя контактите на доцент Момчева, която имаме удоволствието да работим и да ръководи този хъб, като на екрана виждате QR кода за членство. Ще изпратим всички презентации, т.е. ще ги поставим на един линк, от който ще можете да си ги свалите, така че тази презентация също ще бъде достъпна. Затова аз ще спра до тук, като само ще обявя, че следващия вебинар, който предстои, е в края на май, в събота. За него сме поканили професор Глушкова, госпожа Димитрова и отново доцента Павлов от Медицинския университет във Варна, за да ни представят добри практики в STEM центровете в направления природни науки, математика и информатика. Така че при ваш интерес скоро ще обявим линка за регистрация. Затова тук можете да ни последвате, да прочетете повече информация за това какво се случва в рамките и на останалите държави. Така че аз в момента ще спра да споделям и ще дам думата на доцент Момчева, която... Да. Окей, благодаря. Аз съм приготвила за днес две визуализации, като с едната искам да ви обърна внимание върху онова, което е най-типично за нас, жените, е, че сме с преобладаващи емоции, които разрешаването на някои от тях ни пречат да бъдем по-успешни и резултатни. Говоря от личен опит. Имам опит също да управлявам екипи от момичета и да обучавам 30 години само мъже. И знам каква е разликата. И винаги споделям този казус, защото ми е супер интересно да го споделям. Първият път, когато работих само с момичета и при всяка трудност бяха 9-ти клас, плачеха. След няколко месеца вече направихме правила как ще работим без да ревем и ще работим като мъже. Така че, независимо от всички равнопоставености, очевидно, двата пола си имат особености и за всички нас е ясно, че най-добри резултати имаме, когато сме в едни смесени екипи, защото ни харесва да бъдем заедно. Така и в нашия вебинар днес съм подбрала колеги, с които работя. И освен доцент Павлов, с който работя с него от вече 6 години, Милена е нова персона за нашата общност в момента.
Но, уважаеми колеги, това, което страдат всички, особено в България, е от това, че когато правят нещо интересно, е това, че нямат достатъчно видимост на своите резултати, на своите добри практики. Поради което считам за присъствието на Милена в тази среща е изключително важно. И сега няколко думи за хъба и как се го представям аз. И това, което искам да видя в чата после, са допълнения на това, което ще ви представя като идеи, свързано с моя дългогодишен опит да правя интердисциплинарни проекти, да правя STEM инициативи, обучения и най-различни други неща и интересни идеи. И за да разберете, че моята ангажираност по темата, емоцията, която имам аз към интересни нови неща, с които да уча аз самата нови работи, е много голяма, ще ви кажа само, че през януари месец съм си купила пиано и в момента се уча да свиря, за да мога да правя музикални проекти, които още повече да са свързани между компютърни науки, музика, природни явления и така нататък. Така че тая тема за мен е едно безкрайно море от любов, както се шегуваме. И най-важното нещо е да, като правим нещо, което искаме да вдъхновяваме хората, които учим, да има начин, по който да бъдем вдъхновявани самите ние. Защото, знаете, онази методическа важност, където когато искаш да обясниш на някой нещо и да го научиш, трябва така да го изиграеш, че да си представяш, че ти сега в момента го откриваш. И в тая връзка това важи в много силен аспект, свързано с всякакви идеи за мотивация и вдъхновение. Мотивацията в една работа с ученици или учители или студенти може да бъде и в оная категория на мотивация не за вдъхновяване, ами за изнудване, което е свързано примерно с формално оценяване. Така че ние сега ще се отделим от това и ще се опитаме да дадем някакви посоки, свързани с вдъхновяване на хора. Първо трябва да имаме свобода и да нямаме много рамки. Ясно е, че в учебния процес и в стандартните организации на учебния процес имаме рамки, които трябва да спазваме. Не искам да чета какви проблеми има, защото аз знам какви проблеми има. Това, което искам да чета във вашите пожелания към това какво да направи хъба, още освен това, което съм се сънувала, е да кажете още какви възможности виждате и с какво вашата лична експертиза или опит може да допринесе всичко това да стане още по-хубаво. Така че, понеже едно от нещата, което е изключително важно, е всички онея практики, свързани с емоционалния дизайн. За тези от вас, които не знаят какво е, само ще кажа две думи, че това е свързано с процес, в който ние не просто проектираме нещо, примерно софтуерно приложение или презентация, или ако щете учебен курс, не просто го проектираме по най-добрия начин да е естетично, а точно друго, точно обратното. Ние проектираме нещо в стил на емоционален дизайн тогава, когато искаме да предизвикаме положителни емоции у хората, които ще участват в него или за което той е предназначен. И както едни артисти в един спектакъл. Така че има такива теории, известни са на нас хората, които правим изследвания в тези области, но те са и практически възможни и някои от емоциите, които можем да предизвикаме у хората, които обучаваме или хората, с които работим, са примерно да ги накараме да се зарадват, да ги накараме да се гордеят с постиженията си и реално погледнато, ако се дадете сметка, ние правим точно това. Второто нещо, което е изключително важно, е да възпитаваме всички тия хора около нас, които ги обучаваме или собствените си деца, да ги възпитаваме в наблюдателност. Защото склонността към детайла е много характерно качество за всяка една от STEM областите
И в крайна сметка тя е характерна и за аутистите. И в крайна сметка възпитаването към този усет към детайла, да забелязваме детайлите, да можем да ги обясним, да виждаме всичко около нас, примерно тая прекрасна гледка от моята тераса, или тая снимка от каварна, или друга снимка от морето от каварна. Това е нещо, което трябва да обръщаме внимание като първо най-важно. Хората да забелязват. За целта има много лесни подходи и практики, които могат да бъдат използвани още с много малки деца, които да възпитават това качество, това умение, а то е да правят снимки, да забелязват какво са видяли. Второто е да можем да обясним какво виждаме и да търсим връзки. Не случайно редица природни феномени, които са свързани примерно с звуците, вълните или с този хало ефект на Луната, могат последствия да бъдат използвани като вдъхновение за обясняване на теми, които са свързани с тем, което е съвсем нормално. Един от най-добрите ми спомени като дете е как с дядо си едно лято събирах билки, защото имахме домашно да правим хербарии с билки. И в тая връзка обръщането на внимание на всичко природно, което може да бъде събирано, наблюдавано, документирано и обяснявано с какво ни помага да живеем по-добре, по-дълго, по-безгрижно и да имаме повече време за себе си, е изключително важно. Независимо от това, че в момента в програмата за днешния вебинар са представени онези акценти, които са свързани конкретно с проекта, свързан с STEM и организацията RAPIV, Stream IT, искам да обърна внимание, че няма как да се разделим ние експертите от себе си и да не кажем какво друго правим, което е пак свързано с тая тема, но просто се организира от други организации или се провежда в друго време. Така че това лято на второто издание на лятната изследователска школа за софтуерни разработчици ще направим специално издание, което е едно експо за светулки, в което ще могат да бъдат показвани симулации на тези други животни, които са оптимални в някакъв смисъл и те са основа на всички съвременни вдъхновени от природата алгоритми, които са не само от природни обекти, но включително от космически, които могат да ни научат на нещо да бъдем по-ефективни. Така че връзката между микросвета, където са темите, по които работим с Павлов, или макросвета и темите от космоса, търсенето на нещо, което е общо, търсенето на хармония винаги е било ключово в света и днес много стари теми, които са чудесни STEM теми, се връщат отново, защото имаме нови инструменти, с които можем да ги изследваме и анализираме. И това всъщност е нашата роля на експертите да покажем точно това. И в заключение на това, с което съм се постарала по някакъв начин и емоционално да ви вдъхновя, искам да кажа, че години наред правихме няколко издания на Ден на ДНК, в който представяхме интересни и иновативни идеи. И знам от опит, че едно нещо, което е интересно, някой веднъж го е видял и го е показал, може да бъде направено многократно, включително от същия човек и да му носи нова емоция и ново знание. С което, ако не го бях преживяла лично и някой го твърдеше, щях да не съм съгласна, но аз преживях това по време на изследователския Space Camp в Измир, в Турция, където видях и наблюдавах 20 дни ученици от различни страни, които изучаваха космоса и които всъщност правеха от една книжка с задачи едни и същи задачи. Но защото, примерно, всяка година, защото децата следващата година са били в друга група с други деца, те са преживяли това същото, да го наречем упражнение или ситуация, по различен начин и са научили и чрез взаимодействието си един от друг или с различните си ментори нови неща за същият обект. И същевременно не препоръчвам на учениците, с които работя, да правят много често да сменят теми, да сменят неща, по които работят,
защото по този начин губят от това, което са натрупали като знание. Давам лош пример със себе си винаги. Едната година, като бях в училище, правих реферат по физика, другата година правих реферат по химия, без някой да ми каже, че това не е много ефективно и че може би е трябвало да направя нещо друго. Така че, имайки опит в тези практики, включително и опита ми като изследовател, мисля, че опита, който препоръчвам и който казвам, че е работещ, е изключително важно да бъде споделен и чут, а след което всеки ще направи това, което иска. По време на този проект направихме редица интервюта с експерти и в рамките на тези интервюта, още две неща искам да споделя само, в рамките на тези интервюта всъщност ние чухме различни експерти с различен тип опит, които работят на различни места, относно как се справят те като в STEM областите като жени. И видяхме много интересни неща. И това, което се опитвахме с Ралица и екипа, и да съберем проекти в България, които правят подобни неща. И беше много трудно. И е трудно, защото те не са документирани публично. Така че публикуването в социалните мрежи, в списания, в конференции, форуми е изключително важно. И всички вие знаете няколко форума в България, които събират много учители от страната, но същевременно имаме други форуми, където събираме пък много преподаватели от университети. Това, че не се срещаме всички заедно на едно място, също не е хубаво, но ето чрез този проект ние имаме възможност да сближим тези аудитории, което е изключително важно. И в едно такова опит на първо заключение, защото ще спра, искам да ви обърна внимание, че наистина имам много опит, който искам да споделя. И поради тази причина искам някои неща в страната да подобря. Дава ми се някакъв невероятен шанс в момента да стартирам паралелно различни общности, които са нови. И освен това, както всичко останало в живота си, аз ще ги свържа, за да има по-голям ефект от тях. Така че не само институтите, университетите, в които работим, фондацията, която ръководим, проекта, който в момента сме се събрали по повод на проекта, ние искаме резултата от този хъб на вдъхновението да не е в един отчет по проекта да сме го документирали, а това да е повода да го създадем и той да продължи да съществува. И най-важното нещо е, че всички ние трябва да се вдъхновяваме едни от други. Един от вебинарите, които ще предложа извън 6, които са задължителни по проекта, това е просто да се съберем в една среща и да представим човек, от който се вдъхновяваме. Значи, аз открих преди 2 дни един невероятен физик, от който толкова много се вдъхнових, че сега активно уча и физиката, която той обяснява. Така че всичко си е в нашите ръце. Няма как да обучаваме хората да бъдат вдъхновени, ако не сме вдъхновени ние, в заключение. И искрено се надявам промяната в ценностите, които сме позагубили като общество, да ги върнем и да си кажем, че тези проекти не са, защото ще пишем шестици, ами защото ще се научим как да се грижим по-добре за здравето си, за хората около нас и за планетата си, ако щете, за да бъдем всички по-добри, по-усмихнати и с по-добро качество на живота. Благодаря ви. Край на първа серия. Много ти благодаря за вдъхновяващата реч. Надявам се да продължим в този дух до края. Сега имам удоволствие да поканя и доцент Павлов, който също се надявам да ни вдъхнови с това, което ще ни покаже. След като той е моят най-голям вдъхновител, значи 100% ще му харесат и ви. Благодаря, да оправдая очакванията. Само секунда. Извинявам се, наложи се да стартираме, за това не съм готов.
Така, как кръстил съм презентацията си съкровищницата на отворения дизайн и ще разберете защо съм го кръстил така, но първо искам да се представя. Както разбрахте, аз не съм учител в средното образование, аз съм университетски преподавател и малко или много е странно, че ще говоря за STEM точно аз, защото работата ми е горе-долу така целеустремена в конкретна дисциплина. Аз преподавам анатомия, хистология и ембриология в Медицинския университет Варна, но пък работя основно в фундаменталната наука. Фундаменталната наука страшно много прилича, всъщност мисля, че STEM е моделирано именно около фундаменталната наука като начин за учене и добиване на нови знания, но не само. Защо отворения дизайн? Сега в фундаменталната наука на нас ни се налага много често да се сблъскваме с проблеми, които не са ни привични, не сме ги учили, срещали, работим на границите между различни науки и често се налага да учим нови неща. Работим с инструментариуми, които са понякога едновременно скъпи и трудни за получаване, но в същото време и пък се налага да ги адаптираме към различни нови условия. Тоест трябва да чувъркаме непрекъснато нещо и да променяме нещата, така че да може да се нагодим. В този процес непрекъснато научаваме нови работи и мисля, че точно това е и същността на STEM. Тъй като научният инструментариум и работата в една лаборатория е изключително свързана с множество скъпи инструменти, често са заключени за патенти, с много трудно за добиване. Това, което е страшно вдъхновяващо за нас и напоследък почнахме все повече да го ползваме, е именно това, че открихме това движение. Движението за отворен дизайн е относително скорошно явление, което през 1998 година възниква като отговор или по-скоро като продължение на идеята за отворения софтуерен код. Въпросът е, че се създаде едно движение, в което да се създава хардуер, чието планове и чието начини за изработването са достатъчно отворени, едновременно с това достъпни за всеки един, който желае да ги създаде, да може да ги създаде. Виждате, в рамките на 10 години вече има асоциация, която организира и така поддържа стандартите, на които трябва да отговарят тези всички отворени дизайни, отворени хардуери. Всичко, разбира се, започва около електронните системи, но постепенно се развива и обхваща най-различни аспекти въобще на физическите обекти около нас, включително и лабораторни такива. Какво е характерното за отворения дизайн, което го прави много подходящ за работа и за приложение, дори и в обучението, дори и в високотехнологичните и високо специализираните научни изследвания. Тоест една огромна по своя характер диапазон от възможности. Първо, той трябва да е подробно документиран. Това е основното му изискване. Всяка един елемент трябва да е добре описан, как се изработва, откъде може да се добият евентуално нещата, които не могат да бъдат изработени на място. Да има точна инструкция за сглобяване, включително и добре да има история на грешките, които са направени по време на това сглобяване. Трябва да е технологично неутрален, т.е. да може да се изработи с помощта на технологии, които са високо достъпни, и то различни технологии да могат така да описан дизайна, че да може да се изработи с избрана и позната технология от този, който иска да го изработи. Трябва да е нерестриктивен, да не изисква специализиран инструментариум. Трябва да позволява повторна употреба и да може да се разширява. И тук е важният елемент също, който идва, че насърчава колаборация и мрежи от общности, които работят по един и същи проблеми, го развиват и го разширяват и
увеличават възможностите за работа. И постулата, който най-много ми харесва, въпреки че той е първи в манифеста на отворения дизайн, а той е ученето е всичко. Тоест, основата на създаването, репродукцията и приложението на тези всички обекти, инструменти с отворен дизайн, отворения хардуер, именно ученето, самоусъвършенстването и предаването на знания на останалите части на следващите поколения, така да го кажем, на останалите хора. Веднага след възникването просто това движение избухна и всички може би разпознавате тук някои от тези елементи. Платките, контролерите Arduino, които направиха възможно не само различни уникални проекти за обучение, но също така и благодарение на тях са създадени уникални нови проекти в областта на любителската роботика, в областта на науката и така нататък. Компютъра Raspberry Pi, който също е изцяло с отворен хардуер и също революционизира тези любителската, но не само любителската, както казах, наука. Тук горе в дясно съм представил и нещо, което наистина взриви обществото, поне на хората, които са обичат да се занимават с инженерство, да създават не само инженерство, всъщност и изкуство и наука. RepRap е 3D принтер с отворен хардуер, който е така, дизайнът му е такъв, че може да произведе всичките си части, с изключение на металните части, но всички по свои пластмасови части може да произведе сам, което прави възможностите огромни и неограничени. Вече има движения и във всички аспекти на музика, изкуство, мода, включително има, и нарочно съм го показал тук, това е Global Village Construction Set, т.е. комплекта от инструменти, които са необходими за изграждането на една цивилизация, и група работи към създаването на отворен дизайн на всички тези инструменти. За всичко това имаме, ако имаме всеки един от тези инструменти, ние можем да изградим една цяла цивилизация, където и да я поддържаме. Това е изключително вдъхновяваща, както вече казахме няколко пъти, едно изключително вдъхновяващо движение, но каква е връзката му с нас и с науката? Всъщност, както казах, една от основните проблеми в науката е, че много често се налага нещо да адаптираме, нещо да вземем, някои нещата дори не са създадени, и именно това желание на всеки да създаде нещо и да го сподели ни позволява всъщност да имаме достъп до най-различни инструменти, които иначе биха били много скъпи. Включително движението, като подчаст на отворения дизайн, на отворения хардуер, на движението за отворена лабораторния инструментариум е създало микроскопи с наистина много висока научна стойност, така наречения light sheet микроскоп с светла, от еднослоен микроскоп оптичен, който може да даде много високо качество на изображенията, и такъв може да бъде изработен ръчно благодарение на наличен отворен дизайн. PCR машини и така нататък, доста сложни инструменти. Сега, каква е връзката между всичко това, нали, и STEAM? Всеки един от тези хардуери, те са толкова добре документирани, толкова последователно развити от своите създатели, че могат да служат като основа за изграждане на един проект за учене, където групата, която ще учи, не искам да ги наричам ученици, защото става дума за хора, които са любопитни, любознателни, искат да се развиват, които са вдъхновени, както вече казахме. Те ще се научат на различни елементи от инженерство, през дизайн, през различните физични аспекти и закономерности, които са в основата на дадения инструментариум, и ще могат да го изградят
Реално отворения хардуер и Steam, двете са си взаимно зависими понятия за мене, които развиват и критичното мислене, и колаборацията между хората, позволяват усвояването на сложни концепции и закономерности, мултидисциплинарни умения развиват, осигуряват едновременно с това достъпно лабораторно оборудване, което е особено трудно за институции с ниски бюджети, каквито са и училищата, между другото. А какво по-добро от това да може да се произведе собствения лабораторен инструментариум и след това да го прилагаш за различни научни и креативни идеи. В крайна сметка искам да дам пример с едно нещо, което ме вдъхнови за всички тези неща. И това е този проект, всъщност, който е в центъра на моята презентация. Проектът OpenUC2. Всъщност UC2 се чете, нали, както се чете и ти виждаш също на английски. Става дума за една концепция, едновременно с това работна рамка и стандарт, който се създава отворен, модуларен и разширяем оптичен инструментариум. Т.е. инструментариум за различни оптични експерименти, за различни оптични изследвания, който може непрекъснато да се надгражда и разширява в зависимост от нуждите и идеите на този, който го ползва. Реално няма граници благодарение на, бих казал, простата и гениална основа на този инструментариум. С OpenUC2 се запознах, за първи път се срещнах 2020 година беше, когато прочетах случайно в Nature една статия за изграждането на ефтин 3D принтиран микроскоп, който може да се разширява и е модуларен. И всъщност в основата на този микроскоп, създаден от учени от университета в Йена, се развива и тази екосистема реално, която сега ще ви представя. OpenUC е много добре документиран и всъщност основното нещо, което позволява да се използва и в един много продължителен, и то не един, ами серия от продължителни STEM проекти, е тази много добра документирана част, която непрекъснато се и разширява на всичко това. Сложил съм ги всички тези връзки в презентацията, така че вие можете да намерите лесно и да се ориентирате за OpenUC. Той вече е компания и самата компания предлага продукта, основния, който е в основата на този отворен хардуер, но реално те предоставят целия хардуер, т.е. целият пълен хардуер с пълни описания, които ще видите всъщност много лесно как са достъпни. Начините, по които може да се употребява, са най-различни. Започва се от най-елементарни комплекти за оптични експерименти, с които се изучава оптиката и основните свойства на лещите и на светлината и се преминава през най-различни експерименти, докато не се стигне накрая и до високо специализирани микроскопи, включително с участието на електроника, включително с лабораторни проекти, които реално произвеждат, могат да осигурят научна стойност, висока научна стойност. Това, което е прекрасното в този проект, бих казал, и за всеки, който се интересува, би бил наистина, дори само организацията е вдъхновяваща. Той е споделен в GitHub, има си собствена група от репозиториуми в GitHub, където има много подробно описание на всичко. Като се започне от елементарни записи на семинари в YouTube, данните, всички данни за производството, за изграждането, за създаването на самите модули, които могат да се сглобят, както и начините, по които могат да се сглобят. Може би най-ценното, където е добре да се започне,
е групата учебни материали, туториали от начинаещ до професионалист, където всъщност за мен това е примера как трябва да се изгради един STEM проект. Въпреки че това е типично open hardware проект. Започва се с първите стъпки, обяснение какво е GitHub, как да се работи с него, по какъв начин да се взима документацията. Това е, макар и изглежда несвързано умение с останалата част, без него е невъзможно да се събира и да се работи с информацията, която има. Следва обяснение какво е 3D принтиране, по какъв начин да се подходи към него, как да се настрои 3D принтер, ако решим сами да работим с него, или по къде можем да се обърнем да си принтираме частите, основи на електрониката, основи на оптиката, и след което вече има и подробни данни за всяка една стъпка, едва ли не. Например, от първия куб, който всъщност става дума, тази система е съставена от кубични части, които пасват една към друга. Налича с всичките модели, които могат да се свалят и да се изработят при нужда самостоятелно, или пък да се дадат на... Ако нямате 3D принтер, също не е фатално, защото вече дори в България има такива места, така наречените maker студия, където можете да дадете файловете и да ви изработят това, което ви е нужно. Изключително добре структуриран с това включително как да се работи с различните настройки с различните комбинации от кубове, как да се свържат, и към всеки от тях в последствие, виждате тук колко е подробна информацията, има и за различните комплекти, които са подадени тук в тази страница, как да се изградят и как да се ползват. Богата информация. Тоест, единственото, което е необходимо, е някой да седне, внимателно да разгледа какво му е нужно, да изгради един първоначален етап, след което просто да приложи в действие това, което вижда тук, разбира се, влагайки своята фантазия, своите особености в цялата процедура. Например, едно от нещата, които първо така се препоръчва и се изработват, са тези боксове, ги наричат те. Това са основните комплекти, с които след това може да се изучават. Има експерименти вложени към тях. Само да ги открия къде бяха приложенията, където тези експерименти могат да са най-различни физични експерименти, оптични, и могат да се прилагат. Тоест има кратко описание на експеримента, има кратко описание на теорията зад него, плюс как да се изработи и по какъв начин може да се модифицира. Най-хубавото е, че всички тези подобни начинания имат и една голяма общност, която естествено расте непрекъснато и в дискурс, и в форуми, и винаги има кой да помогне. Включително, аз бях подготвил, но сега ми изчезва. Така, включително има и апликация, конфигуратор, която онлайн можем да подадем какъв експеримент или модул искаме да създадем от наличните, да кажем ето тези комплекти Minibox, и тогава апарата, всъщност не апарата, но програмата просто подготвя моделите, които трябва да бъдат изтеглени минимума, и могат да се свалят като zip STL файлове, които могат да се принтират в 3D принтер. В допълнение, разбира се, има и части, които няма как да се
произведат. Има, например, оптични материали, лазери, но има много подробна спецификация, която позволява пък, само да се върнем назад, която много лесно може да се види какви са точно параметрите на основните елементи, които трябва да се намерят, да се закупят. И са дадени примерни места, от които да се закупят, но не е задължително. При положение, че имаме ето, например, какво трябва да се закупим, за да изработим toolbox-а. Какъв инструментариум, какви лещи са нужни, какви винчета. И всичко това много лесно и достъпно може да се планира. Естествено, не е безплатно това нещо, т.е. излизат някакви разходи, но разходите са далеч по-малко, уверявам ви, отколкото струва един високо специализиран, висококачествен микроскоп, какъвто бихте могли да се изработят. Биха могли да обучаващите се да изработят сами. И мисля, че няма нищо по-вдъхновяващо от това да сглобиш сам един микроскоп и да видиш през него тайните на Вселената, които се разкриват пред тебе, на малкия свят, който е наистина необятен. Така няма да ви губя повече времето. Надявам се това да има така много... Да има поне частично ефекта, който имаше върху мене. Аз работя непрекъснато с микроскопи, повярвайте ми, това беше изключително вдъхновяващо. Оттам нататък открих сумата други неща, които можеш сам да направиш. Включително ви казах, PCR машина има, който е заинтересован, може да се направи PCR. Може да се направят микрофлуиди. И по този начин, ако подхождаме, можем всъщност всеки един такъв отворен хардвер, всеки един инструмент, който ни е нужен за една лаборатория, като например дори една проста пипета, изработването им може да бъде свързано с учене не само на принципите на един инженерен дизайн, но може и начина, по който да извършим точни измервания, да вземем точното количество, какво лежи, каква теория лежи за този изглеждащ прост инструмент като пипетата. Всъщност се оказва, че има много така стройна и сложна структура, която трябва внимателно да се обмисля. Всичко това как да кажа, прави отворения дизайн много подходящ за хората, които имат интерес да учат, а и дори тези, които нямат интерес, защото какво по-интересно от това да щупиш нещо, после да го оправиш и да разбереш как работи, да можеш да го правиш отново и отново и отново. Като деца така сме учили винаги. Това поне са моите първи знания, които съм придобил аз, като съм щупил нещо и след това съм го оправил. Или не съм успял, разбира се. Ето друг пример за изцяло микрофлуидна лаборатория с отворен код, както я обявяват. Това е всъщност отворен хардвер, който позволява, значи това е статия, която е цитирана тук, как да си направиш микрофлуидна лаборатория за възможно най-изгоден начин сам. Микрофлуидните системи са изключително ценни и важни в съвременната, особено в съвременната структурна биология, при изучаването на молекули, също така при изучаването на клетки, на генната експресия и така нататък, много приложения и най-различни вдъхновяващи идеи може да намери човек в отворения хардвер. Благодаря ви за вниманието. Ние благодарим. Надяваме се колегите да използват инструмента, който беше показан. Ние ще споделим, разбира се, презентацията с отворения хардуер. Галя Момчева искаше нещо да сподели също. Само да кажа, когато го видях, едно от нещата, които си казах, беше това трябва някой ученик да го направи. Mm-hmm. Имам един колега, много близък, с който работим, доцент Червенков. Той винаги дава за пример как просто желанието, интереса да бъдеш интересен може да те накара да научиш нещо, да направиш нещо. Преди години в САЩ един ученик
само защото е искал да се научи да напише с атоми името си, както IBM са го написали IBM с помощта на тунелния растерен микроскоп. Това е микроскоп, който може да манипулира атоми, да ги мести. Той сам си прави такъв растерен тунелен микроскоп, което е огромно постижение, нали? И то за науката. И за науката, и за инженерната наука. Да, благодаря. Аз, вдъхновена от тези неща, искам да кажа, настоявам сега, ето, че сега уби всичкия бизнес, който възникна с тема в България, с този линк на шега. Искам да кажа само, че точно е заради тези неща. Искам да обърна внимание, че срещата с експерти е много важна, защото това, което е в момента тенденция, която много фирми правят и печелят пари с това, да направим уроци, цели уроци за 3-ти клас, цели уроци за 4-ти клас и така нататък, това не е начинът. Защото няма как за един клас, един урок проектиран да бъде най-добър за всяко едно дете. Затова аз като експерт по методика, освен по компютърни науки, искам да кажа, че за мен най-важното е наличието на експерт, показването на интересна практика, вдъхновяването на учители, от което вече те ще изберат кое е онова, което е най-добро за техните ученици, защото те си ги познават най-добре. Така че това е моята тема. Също по отношение на възрастите, има много малки деца, които не могат да правят много неща, обаче те биха се вдъхновили много, ако работят с родителите си и на многото събития, които съм правила за Деня на Scratch, преди да възникне компютърното моделиране в училище и това вече да стане масово. Когато го правяхме в началото, всъщност идваха деца с родители. И за бащите и майките беше също толкова интересно, колкото и за децата. И това е нещото, което давам като съвет на родителите, които по този начин, правейки нещо с децата си, могат да запазят връзката с децата си по-дълго време, когато влезе детето в пуберитета и вече не мога да се говори с него. Това го знам с опит и като учител. И сега искам да кажа, така пак, вдъхновено от това, което видях, че Стоян е приготвил. Аз приготвих подобни неща, които са ми се случвали и които искам просто да ви визуализирам. Това са различни употреба на различни платки за различни креативни проекти на момичета. Първата такава платка, която се казва Флора, разработена, както се вижда тук от 2005 година, ми беше предоставена, и аз имам една такава вкъщи, от Валерия, която е моя ученичка, която учеше в МИТ. И тя ми каза един ден: госпожо, много интересен workshop бях за момичета и правихме едни неща с електроника. И аз от тогава знам за тази платка Флора. Но искам тук да покажа не само платката и какво може да се прави с нея, но също така е, че това е всъщност един бизнес проект на една жена, която от 2005 година прави този бизнес и го разширява. И в контекста на нашия проект пък искам да кажа за организациите тук, към които тази компания принадлежи и особено за това, което е BBB, където е един тръст или една организация, която регистрира устойчиви бизнеси. И когато човек иска, примерно, да купи една електроника за училище, защото да се прави нещо интересно, той може да прецени с коя компания да работи. Това, което ние тук при нас още нямаме тази култура да го правим. Какво сме правили? С колежката ми Капка Манасиева, която беше ръководител на катедрата по изкуства, правихме заедно едни ревюта по време на различни коктейли, на конференции по тъмно, където разни неща светят. Но по-интересно е, че тези разни неща светят при някакви условия, т.е. при някакво програмиране на кога да свети, а не просто да светят. Примерно тая вратовръзка светеше, ако човека почва да говори много силно. Така че тези неща всичките могат да бъдат направени за хора в много малки възрасти с разни ледове, които са купени
от магазините за 1 лев, но за хората, които вече имат малко опит в това, вече могат да бъдат изграждани обучения, за които, както преди малко Стоян каза, и тук има много ресурси, има описание на цялата платформа и има много интересни проекти, които пак от опит ще кажа, че е достатъчно някакви хора, които се учат нещо или някой да ги вдъхнови, а след това те могат да изберат друга платка, друг инструмент, с който да направят подобен проект. Както примерно тия светещи поли, тези корони и най-различни копчета за дрехи, които светят и които капачките им са отпечатани на 3D принтер. И един от вебинарите, който много искам да направя, даже вече съм избрала лектори, това е как да си печатаме и да проектираме бижута на 3D принтери. Защото ето една тема, която е вдъхновяваща емоционално за момичета. Друга тема, която е не само за момичета, за момчета също, това е темата, която е свързана с използването на микробитовете, примерно защото те имат възможност да използват радиотрансмишън, т.е. да се говорят. Можем да направим идеята на говорещите се шапки или на сортиращите се шапки в Хари Потър. Тоест, всяка една идея, която е някаква магическа, изглеждаща, ние да намерим технология, с която да си я направим работеща и да си направим магията. И когато имах и управлявах такава фирма, свързана с продажба на електроника за образователни цели, един от нашите доставчици беше английската компания Kitronic, в която също има една платка за момичета, наречена Lilipad, в която най-интересните неща, които се правят, са свързани с това, че имаме и текстил, който е електронен и който може да бъде проводник на различни ледове или други сигнали. По времето на един курс, който водихме с доцент Червенков и доцент Павлов по време на COVID-а, една студентка беше представила идея за бизнес, свързан с биотехнологии, който е свързан с идеята за биолуминесценция и оцветяване на различни растения в различни цветове, което също е впечатляващо за дизайнери и за хора, които искат да комбинират дизайнерското в себе си, било то момичета или момчета, с знания по електроника. Същевременно ние правихме в рамките на Биомед и партньорски организации 7 издания на една изложба, която е да покажем какви неща изследваме, обаче като една красива изложба и да вдъхновим хората към науката и да комбинираме вътре изображения от биомедицинските изследвания, заедно с другите, ще ги наричам изкуства, и да покажем на хората какво правим. И това беше първото нещо, с което всички забелязаха, че ние като организация, говоря за фундацията, съществуваме. А сега да ви направя една аналогия с Кох института за изследване на рака с интегративни практики, където постоянно правят изложби, свързани с снимки на ракови клетки и само дето техните изглеждат по-скъпи и по-стерилни, за разлика от нашите, което се вижда с просто око. И една голяма тема, която аз имам в професионалната си кариера по отношение на обучение на хора, това е курса, който е по естествени потребителски интерфейси. С него искам да ви обърна внимание, че нещо, което е просто някаква задача или курсова работа или някакъв елемент от проект по време на едно обучение, всъщност може да стане бизнес, всъщност може да стане иновация, може да стане научно постижение. И това вляво е Антони, един гръцки студент, който беше направил с използването на този сензор, който сигурно сте виждали. Няма да влизам в детайли за сензора, който засича пръстите на ръцете и дланите и захващане с ръка, който беше направил приложение, което да проверява дали човек има артрит, във връзка с това как човек си стиска пръстите, и аз после го пробвах на майка ми това приложение и то си работеше. Или друго, което на едно момче, което в момента мисля, че е преподавач в морско училище, който беше направил едно приложение, което управлява с вдигане на очите само. Така че тези теми, конкретно тези, свързани с устройства сензорни за естествени потребителски интерфейси, т.е. да жестикулираме, да мигаме, да говорим, да мислим. Тези са интересни. Нали,
подписвам се, че са интересни за всякакви възрасти хора и без значение колко интелектуално са развити тия хора. Това са неща, които на всички им правят впечатление. И същевременно, понеже това е нещо, което прави впечатление на всички, всяка една технология, както всеки един продукт, го разглеждаме с ръководството за употреба. И в момента не е много трудно на някой да направи мобилно приложение, където да ти регулира температурата вкъщи или така нататък, но тези решения са съответно и много критични по отношение на киберсигурност, поради което вече влезе в сила такава регулация за изисквания по отношение на киберсигурността за потребители, за всякакви приложения или устройства или инсталации, свързани с интернет на нещата. Тоест, с две думи, ако преподавате на хора, които вече са над 8 клас или са студенти, всяко нещо, което правят, свързано с темата, трябва да проверяват доколко отговаря на тия стандарти. Ще дам един аналог с образователно-дигитален ресурс, образователен, където примерно в тая фирма, където имах, продавахме роботи преди години, които се наричат финчове и ги купувахме от щатите, след което Европейската комисия забрани употребата на литиеви батерии и в крайна сметка за такъв тип устройства, в крайна сметка тези неща не могат да се внасят вече от щатите поради тази регулация. Тоест имаме едно безкрайно поле от възможности, но винаги живеем в някакви ограничения на регулации, на финанси, на време, на всичко, за което трябва да учим хората да мислят и за това. Така че това беше моята импресия от показаното от Стоян. Благодаря. И да продължим с добрите практики. Ни видяхме доста интересни неща. Аз смятам, че и доктор Крумова има доста интересни практики, които сега ще ни сподели. Така че надявам се, колеги, да ви е интересно. Заповядайте. Благодаря. Първо да кажа, че изключително ми е приятно да съм в вашата общност. Благодаря още веднъж за поканата. Намирам, че подобни дискусии, подобни срещи наистина могат да допринесат за това повече колеги в образованието да тестват нови идеи. Много ми хареса и двете направления, Open Source Hardware, наистина необятни възможности за проекти, които в клас учителите да насърчават да бъдат решавани от учениците. Аз ще се спра на това, което ние правим с оглед на молбата, която беше отправена в началото. Една наша така високо поставена цел е да споделяме знание, не нашето знание, а знанието, което е направено от всеки един от вас в училищната общност, от учениците и разбира се от части с подкрепата на родителите. Те са, както знаем, централна част в нашата работа. Аз ще споделя проекти, които сега погледнах, между другото, кои колеги са на линия, дали познавам някои. Много се радвам, че познавам. Искам да ги поздравя. Разпознах така много имена, което много ме радва и дори мога да кажа, че много от колегите са запознати с писанията, тъй като или са се абонирали, или пък си ги закупуват. И ще дам в рамките на тези няколко минути, които имаме, примери за научни публикации, които са много интересни. Разбира се, няма как да покажа всичките, само някои, като съм се опитала да застегна различна гледна точка в областта на знанието. И това, което казваме често пъти в STEM като аналогия, STEM е там, където решаваме проблеми от реалния живот. Наистина е съществено да разглеждаме и практиките, които са творчество, изкуства, много са важни емоцията, но когато решаваме проблеми, а те са навсякъде, както знаем, тогава наистина имаме артефакт, който доказва напредък в STEM. Виждаме на екрана част от кориците на списанието. Съжалявам, не се сменя. Не е в функция на презентация. Не е презентация. Сега вече да, окей. Сега вижда ли се целият екран?
Не се вижда цял екран. Споделена е файла, а не презентацията. Да, точно. Сега ще види. А сега вижда ли? Защото Просто целият екран трябваше да споделиш, но ние пак виждаме, просто увеличим малко процентите и ще виждаме. Добре. не, момент. Ще спра екранчето и ще пусна от начало, за да може да се вижда добре. Да, ето така. Сега? Сега е добре, да. Благодаря. Моля, и аз благодаря за за това внимание. Първото име, както някои колеги знаят, списанието се казваше STEM в България, Европа и света, а след 10-ти брой вече STEM образование, иновации и знание. Съвсем скоро ще се отпечата и брой 24 на настоящата година. Публикувайте и вие, защото това е знание, което остава завинаги в Националната библиотека. И да не губя време, само две изречения ще кажа за още един източник на споделено знание. Това са сборниците, които сме публикували от Националната конференция Smart STEM образование и иновации. Над 1000 са общо страниците, авторите може би над 150. Наистина има практически статии, има и такива, които са по-теоретични, но баланса присъства, индустрията, образованието, теорията и практиката в тези наистина четива, които може всеки да си ги подреди в библиотеката, в училище и в своята лична библиотека. Сега в този стил, както виждаме в момента, съм представила някои от статиите, като виждаме в единия край в кое списание е публикувана статията. Пак казвам, нямаше как да включа всички статии, така че съм избрала някои, мисля, че 6 или 7. Това е статия на госпожа Радка Костадинова от Вършец. Много ме впечатли. Един от факта, защо ме впечатли тази статия, е голямата роля на водата за нашия живот, тъй като всички знаем, че 2/3 от нашето тяло е водата. И да насочваме вниманието на учениците в учебна среда към този фактор, да се пие вода, доколко тя е качествена, доколко тя е полезна, а не вредна, е много важен акцент. Така че в нейната статия изследване радиоактивността на водите, използвани от хората в ежедневието, тя организира ето тези две ученички, които учат в Вършец, с това устройство, което виждаме в момента на една от снимките, да изследват бутилирани минерални води, това е единият обект на изследване, и да изследват чешмяна вода, от която всеки човек може да си налее в бутилка или в чаша и да пие. В крайна сметка, в резултат на изследването, което те правят, което пак тук искам да отбележа голямата роля на практическите задачи и голямата роля на решаването на проблеми. Тоест, тези две направления, според мен, трябва да си ги повтаряме по-често. Има ли в занятието в клас проблем или ние правим нещо просто за да го правим? И ако решаваме проблем, тогава сме на правилния път. Така че те всъщност стигат до заключението, че водата, която се консумира, тя не е радиоактивна и разбира се, параметрите, които анализират, те са публикувани и в статията. Ако някой се интересува, може, разбира се, да прочете тази публикация. Следващият интересен проект, това е на колегата Венцислав Йорданов. Той е в областта на изкуствата и, както колегите преди малко споделиха, ролята на 3D принтирането е неограничена, но той, благодарение на консултацията с Теодосий, който е популярен в цяла България, прави дизайн на този музикален инструмент, кавал, и всъщност достига наистина звучението, което е едно към едно със звучението на кавал, който е изработен от дърво. Това показва и ни е показвало, разбира се, с множеството проекти, че в учебна среда
ние може да насърчаваме учениците да правят уникални изобретения, които дори да си ги използват и вкъщи, или пък, както каза преди малко, казаха и двамата колеги, наистина да ги превръщат в успешни бизнес модели. Така че най-вероятно, тъй като аз не съм експерт в тази област, музиката, би могло да се принтира всеки един музикален инструмент. И вече идва, нали, и ролята на физиката и на музиката, освен в случая виждаме инженерните дейности и проектирането, пък и ролята на настройването на музикални инструменти и знанието от тази област. Ефектът на черупките от яйца върху плодородието на почва с висока киселинност. Това също е много впечатляваща статия на госпожа Петя Колева от Варна, защото в крайна сметка каквото ние консумираме се отразява и на нашето здраве, както знаем, отгоре на всичкото и на нашето настроение. И отново да използвам тази дума, насърчаването на учениците да любопитстват към проблеми е много съществено и да са по-прагматични за това, което те консумират в своето ежедневие и как могат да подобряват реално, ето както виждаме в момента от тази статия, как да се подобрява почвата с нещо, което е много така елементарно на пръв поглед, но пък и не се знае, че може, всеки използва яйца в своето ежедневие, в приготвянето на различни вкусоти вкъщи, но и хвърляме черупките в коша за боклук, ето можем да ги използваме с много прагматична цел. Това е колегата Николай Цонев. Много ми хареса също този проект. Той казва следното нещо: в часовете ми по физика трябва да правят учениците експерименти с едно махало. Да, обаче ние нямаме такова махало и няма как всички да правят съответните измервания. Затова се обединяват заедно с неговия колега в училището, който преподава по технологии и предприемачество. И те в 6-ти клас моделират съответно това махало. И вече в следващия клас при неговата дисциплина по механика, раздел механика, така и както виждаме озаглавена статията, правят множество експерименти. Тук това, което много ми хареса, е сътрудничеството между колегите в учебна среда. То ни е много потребно, не да всеки да работи, нали, самостоятелно, да показва, че наистина е много инициативен. Това е така сърцевината на образованието, инициативността на учителите, но да работим заедно с други колеги, да сме отстъпчиви и, разбира се, да правим компромиси някой път към така характерните особености, защото знаем, че сме хора и в така различните дни всеки има така различни нагласи в училище. Така че това сътрудничество е изключително ценно. И към отново здравето, активно лечение на бактериална инфекция на госпожа Шомова от Казанлък. Както виждаме на снимките, отново реални експерименти извън клас, защото в STEM ние не стоим в училище 100%, а се опитваме училището да излезе извън училището. Така че тези примери наистина дават така много мотивация, защото това е интерес за, както виждаме, учениците да са много по-ефективни в учебна среда, а не само да чакат да свърши часа или да си гледат часовника, което сме го виждали. Тук има на места някои неточности. Обикновено обичам да акцентирам на неточностите, тъй като това е от черновата статия, която не е редактирана. И още една много любопитна статия от брой 21, това е съвсем от последните броеве на списанието. Знаем, че проблемите са както свързани с начина на хранене, но и с някои фактори, както виждаме, хора, които са незрящи или не могат да чуват добре. Така че в този смисъл този проект, който колегата Колев от Сопот е представил, е много интересен
той го е описал изключително професионално и най-важното, достигат до крайния резултат, тази шапка, която виждаме в момента, която може да се ползва в практиката от хора, които имат тези затруднения. Така че много накратко представих само някои примери и ще мина към книжките с тем ученически проекти, които към момента са 5. Последната от 24-та година се разпространява изцяло безплатно. Тя не се отпечати и е в хартиен вариант. Нашата идея беше да насърчим още повече споделянето, т.е. това, което правим като инициативи, да отива още до повече и повече колеги, учители и ученици. Ще покажа някои също проекти. Това е Соня Генова, често пъти я давам и в обученията като пример. Само на 12 години на нея е хрумва идеята да разработи мобилно приложение, с което да насърчи нейните съученици да учат български език и прави различни нива, както виждаме на играта, от които нива могат да се трупат и различни точки и да съответно да се има печеливши и губещи играчи, но също в STEM бих искала да обърна внимание на ролята на учениците насърчават своите съученици. И това, че ние някой път като колеги и учители така сме доста енергични в клас, опитваме се да даваме какви ли не демонстративни примери, да канем лектори, но като че ли ефекта, който има ученика върху ученика е най-висок, поне това показват примерите от моята практика. Така че Соня Генова вече е най-вероятно към 10-11 клас, тъй като това беше 2020 година. Значимостта от ежедневния прием на вода от Враца, това е Деница Йорданова, която разработва уебсайт, както виждаме с различни технологии се служи и акцентира на това да се пие повече вода в клас на този сайт, който всеки може да го отвори, да го разгледа. Тя споделя различни предимства и това колко е важно да се пие вода. Защита от силен вятър на високи съоръжения. Около нас знаем, че има най-разнообразни конструкции, което често пъти води след себе си и много проблеми, когато те не са съобразени с някои фактори, както виждаме в случая вятъра. Тук искам да направя една скобка, че когато провеждаме конкурса Кой е супер STEM, давахме възможност на ученици да се включат и в конференцията. Ако ние не виждаме, че са ученици, ако не знаем, че са ученици, наистина, само чувайки ги, бихме си помислили, че това са студенти, които наистина са доста напредничави в това, което учат. Това прави изключително прекрасно впечатление и за труда на учителите им. Тук виждаме госпожа Поля Димитрова и госпожа Петя Ангелова от Берковица. Тоест, начина по който учениците защитават своите проекти, това също е съществена част от нашата работа в клас, е важна. Важно е да отделяме и време за демонстрирането на проектите, за това те да бъдат защитавани, защото когато дойде момента да участват на конференция, на различни работилници, те ще са много по-убедени в това, което представят и в същото време няма да го има този момент на притеснение, защото знаем, че когато за първи път участват, винаги който така от притеснителните ли стават червен или това е много натурално и много прекрасно, разбира се, присъствие, но да отделяме и внимание към момента на презентациите. Рециклиране в действие от Бургас, училището Александър Коджаков Алията. Те наистина правят много, много активно работят колегите госпожа Стоянова и Стребрева, насърчават много прецизно децата да работят в всеки един аспект, от проектирането до крайният продукт, който е на проекта, до демонстрирането и това как изглежда. Тук
виждаме с вратовръзка официално, нали, как те се подготвят за защитата на проектите. Така че тук съм обърнала внимание и на ролята на пак бизнес аспекта, защото в някои от проектите учениците представят и дългосрочното развитие на това, което им е хрумнало. Тук искам, не съм подготвила слайд, но да кажа за колегите от Пловдив, училището, което е по електроника. Изключително силни проекти ежегодно представят учениците. Тук виждам сред нас е госпожа Георгиева. Адмирации към нейния труд и труда на нейните колеги. Наистина, връщам се от един международен фестивал, който се проведе в Будапеща сега миналата седмица, на който фестивал участваха ученици от Унгария, от Люксембург, Германия. Много ми беше приятно да бъда оценител и в журито, но искам най-отговорно да кажа, че проектите, които участваха и участват в конкурса до момента, по никакъв начин не отстъпват, даже ако имаше участници от България, смятам, че щяха да се класират сред първите места. Така че обръщам се към всички колеги. Наистина конкурса показа, че учителите в България, тъй като участници са от цяла България, от всяко едно кътче на страната, често пъти загърбваме тези някой път ежедневни битови моменти и работим с учениците много ефективно. Още един проект и отивам към финалната част. Как може да опазим чисто морското дъно с помощта на роботите? Знаем, че изследването на водата и на водните пространства е толкова безкрайно, колкото изследването на космоса, така че този проект показва ролята на роботиката, колко е огромна, нали, не само програмирането до момента, не само 3D принтирането, но роботиката в класната стая. Сега от МОН се насърчава роботиката, предстои да се направят много инициативи. Аз приветствам това, което се прави от Министерството на образованието, а тази активност ще дава своя плод, просто трябва да не спира. Защото ние обичаме да се оплакваме, това ни е като че ли някаква такава черта, но активните усилия те ще допринесат за добрите резултати. И това мисля, че е още един финален проект на Велимир Тодоров, много любопитен ученик от Сливен, участваше, продължава да участва поредни години, всяка година все нещо ново и различно, правеше автомобил, който да плува в реката. Тук в случая проекта му е за спирка на бъдещето, когато да се осветява от соларни панели, като това, което може би ви е направило впечатление, че има ученици, които самостоятелно работят и такива, които работят в екип. Добре е да насърчаваме учениците да работят повече в екип, 3-4, защото така и в реалния живот. И с това искам да кажа благодаря за вашето внимание. Тези от вас, които се интересуват от списанията и от книжките, могат да разгледат съдържанията им на сайта и разбира се, пък да си закупят за своята библиотека, да ги препрочитат, да ги цитират и най-ценното, всеки един от вас да продължи да публикува, защото споделеното знание, както едно наше мото, носи добавена стойност към обществото. Благодаря ви. Много благодаря. Изключително вдъхновяващи истории чухме до тук. Аз искам да помоля Галя, ако иска да каже няколко финални думи, като основният двигател на хъба, защото напреднахме във времето. Ако имате, колеги, разбира се, въпроси в чата, ще се радваме нашите експерти да могат да ви отговорят. Гале, заповядай. И аз подкрепям това, че всички неща трябва да са свързани с решаване на проблеми, но от опит знам, че много ученици са насочени към това да се опитат да победят, да бъдат първи на всяка цена и настъпват своите съученици, държат се не добре с тях, така че за мен
всичко е важно. И това да бъдем емоционално интелигентни, и това да се развиваме и да развиваме на науките, знанието за решаване на проблеми и то в колективна среда. И това е за край. Супер, благодаря. Ако и доцент Павлов и доктор Крумова искат финални послания да отправят, имаме още 2 минути, с което затваряме. Благодаря. Не, само искам да кажа, опитвайте, играйте си, защото това е всъщност най-добрият начин да се научим на нещо. Играйте се, но така, че да решите проблема, който имате. Да, с цел. Да. Но играта е най-добрият начин. И аз ще кажа последно изречение. Споделяйте знания, защото от това полза има всеки и носи добавена стойност към всяка училищна общност. И още веднъж благодаря за поканата. Пожелавам на всички много успехи и така да продължавате с тези прекрасни инициативи, които правите. Много са ценни. Благодаря. Благодарим ви, благодарим на всички. Надявам се да се видим в края на май. Тези от вас, които имат интерес, този път в направлението математика, информатика и компютърни науки, ако не греша. И ви пожелавам светли празници. Бъдете здрави и нека се възползваме от всички възможности, които се предоставят, не само във формата на уебинари, но и на всичко останало, да публикувате в списанието, да споделяте своя опит, защото смятаме, че това е наистина нещото, което би могло да ни помогне да се движим напред. Благодаря отново. Хубава вечер.